Уважаеми дами и господа, да знаете, кога съм усещал някакъв дух, явно и са си оправили уредбата, не знам, телефона. Това е като призрак. Аз го усещам, между другото. Аз съм ги хванал вече. Относно лошата техническа информационна технология в България, как да вменяваш човека да го правиш на луд, пък да не знаеш откъде е проблема, от Министерството на транспорта и съобщенията, информационни технологии, от бизнес сектора. Ами аз бих казал, то направо като то трябва да се изкъпиш гнусно, все едно да мислиш, ама така да си влязал в музиката и в филма и нещо да се е досал, примерно някакъв социален, здравен, финансов проблем някъде, нещо да се е досал, конфюст и почваш да хейтваш, да мислиш и същевременно да не се усещате, че горе има технически проблем на територията на България, а останалите се изстреляха. Аз не мога да реално погледнато да качвам совалки, сателити с българско знаме. И също време, но така. Но знаете, аз съм от шефовете в Ню Йорк. Аз съм малкият шеф. Един от малките шефове от Ню Йорк. Това е нов термин. Печелям всички спокойно. Само трябва да се покажете резервите, обаче това не са реални пари. Реалните пари са, когато работиш реално за някой. Там. И когато по принцип си работиш, си спечелял нещо. А разликата, това е образователно, за да си нахраните илюзията за нещо смислено, ама това са нереални, реални пари. Повтарям отново. Project е вид термин, вече ще се опитам това нещо да се включите, имат общо мислене и моето име да излезе и там. И ще има пропуски. Да знаете, че ще има някакви пропуски. Ако няма някакви пропуски, голям списък от цял свят, по съюзи, по сектори. Но това са проект, са парите, които аз ги дадах. Това е стойността. Обаче има три разлики. Едното, а те са пет разлики всъщност за проект. Това е също като акции, облигации, фьючерси, ценни книжа, диаманти, злато, въглища, всичко. Project, това е допълнителен термин, който се отчита първо какво се направи реално като проект. Колко струва този проект, ако е общо, означава се е нещо, валутна единица. Ако си го направи по начин, по който не са те извикали, не са ти дали някакъв чек за награда, означава, че е безплатно. Отделно го правите така, защото да не излезе, че сте много... Нали, трябва да натрупате опит от мене обаче. Аз съм един от хората, дето от 15 години съм такъв. Втория начин, когато работя държавно, частно, смесено. А четвъртия начин, когато го правите, да натрупате опит. Това е за началото, тези, които имат опит от миналото. Сега, обаче това, което не го виждате, съм много добър. Това е за ученици. На ученици, студенти, стажанти, служители и с кариера и пак за също, и за безработни пак за също смесен. Това е. Благодаря за вниманието. Лично аз го пращам вечерта, ако се сетя, но не се пресняйте, те ма знаят там по всякакъв начин. Така. Но това е от фондовата борса и от Световната банка. Европейската банка, Евразийска банка е Българска народна банка. Ей, това да малко да се по-успокоим. Аз ще го направя това нещо, ще го обясня, но ще го пиша първо от Ню Йорк, Европейски съюз, Евразийски съюз и България. Де факто, хванах го, аз съм. Така, да има малко спокойствие. Това и като го направя това нещо, и те ще го приемат, защото ще прави проблем. Много голям. И ще видите как ще има баланс. Разбрахте ли? И като едно малко дете, като ми кажат едно нещо, че ние сме подобна държава като Швейцария, дори държава, би казал, каза го на този дет, не трябва на мене, и сега ще видите какво означава, няма спирачка и извънземното. Всичко добро. Не се преснявате, няма изгубите никакъв проблем, всичко е нормално. Сега не искам като един олигофрен с въображаема стоп-палка. Нали? Изразявам се по този начин. Тези хора, които го правят това нещо, се изразяват по подобен начин, но могат и официално. Така че много внимавайте. Това е.
И кой казва, че ще предам държавата и това. Аз когато кажа нещо общо, там е ясен много труден анализ от чужбина, по телефона. За нещо нормално общо, да се балансира без приказки, това е. Но относно дали са моите приказки, не е да привличам внимание и психическите ви раздразнещите неврологични окончания и така. Това е нерочански бос. Като се едосам и като си оправя мозъка си и започва, нали знаете, трябва да се сетя за миналото и като подкрепя пак също с положително, но подкрепям и тия, които ще има промяна, се преснявайте. Аз съм дал дума, аз съм един от хората на правителството и не правителство, дето нямат нищо още, защото нямам един трудов стаж и така, всичко добро. Да знаете. 100 години, 140, 200 години, даже 280 години. Това е, но тези, които искат да се подложат на експерименти, не ме питайте мен, аз нямам такава технология, такова образование. По-добре да сме естествени, да увеличаваме срока 120. 120, знаете ли какво означава? 20 жени, 100 мъже. Обаче от 5 фамилии жените. Обаче са пак 100 мъже. Със смислен, защото са жени. Кръгла нула. Това е. Искам да кажа, че 20 жени смазват 100 мъже, че са жени. Затова е нарушение на човешки права, но за мъжете ли? Те също, като мъже, но не жени, също могат да се защитят себе си. Това е. Не мисля, че се изразих като кръгла нула. Това е.